Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където ви предстоят две интересни мисии. Преди да започнем, за хората, които не знаят, линк към тренинските на GTA ще може да открите долу в описанието. Също така, утре от 20:00 съм нажил в Twitch, линк към профилът ми там може да открите долу в описанието. И ако искате още на тази игра, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. А сега, приятно гледане! Ох, какво храних, слагай! Какво монстър е? Не съм чул! Помага, нищо, отивай! Човек, приличам е, на така, бухал. Като съм казал на някой да побърза и той не ме е чул и ми става лошо. Като се върне да... Ох... Тарен плюс съм казал. Айде, отивай, какво се смееш? Ще се смея, колкото искам. Охо... Василя, бе, кажи, че си се върнал. Той, не съм си убрал косата, не съм си сложил слушалките. Леле, ще умрем без слушалки и без хубава прическа. Човек, брат ми е в банята, не мога да си оправя косата! Не мога да се огледам! Човек, изглеждам се едно, крава ме е лизала! Еми, супер начи. Човек, по-голяма брахма не си могъл да вземеш обаче. Не бе, не е толкова шит. Просто бавен. Куките! Монстъре! Господин полицай, вземете му клишката на този, не може да кара! Паркинг е тук. Защо на паркинга ще се качваме? Майко! Лети, лети! Я да видим монстъра дали ще се качи с тази барака. Не, абсурд. Май ще го пропусне или? А, не. Добре, тук е. Добре. Да се готвим за битка. Столетчета, ала бала. О, той е полицай, го ланшотнах. Трябва да влезем вътре. Не знам. Така. О, мама мия, не бе, монстъре! Чакай ти, че блокира път. Аз искам да взема колата по средата. А, не искам нерото, бе, хора, бе. Взимай. Хайде, мале, това е толкова яко. За първи път крада кола от самолет. Мръсна газ. Ай, стокови ли са? Не, са стокови. Не са стокови. Давай. Чакай, кой от двамата? Добре. И сега... Да, мръсна газ! Въй, какво става тука? Полиция, разкарай се! Вие събрахте всичко и аз се измъквам на готово. Абе, трябваше... Да, трябваше аз да дойда от там. Сега полицията ще се опита май да ме удари. Не! Направи се, че не ме вижда. Прекрасно. Опаля. Не! Ударих се. Демит. Ще се извърши някаква сделка. Тя полицай няма ли да се откаже? Между другото, предполагам, че от тази мисия ще се изкарат добри пари. Това НПС се телепортна. Не, разкарай се. Сега трябва просто да ги изгубим. Аз ще карам по малките улички. Ето така, от тук. Добре, аз ги загубим. Така. О, има и хеликоптер обаче, това не ми харесва. Къде трябва да бъде извършена сделката, монстъре? Не знам, аз се скрих в гараж. Ние ги потрошихме! Монстъре! Мръдни се, човек! Тубо. Чакай, напри място! Добре, вътре сме! Монстъре, разкарай се, защо гаража не се затваря? Защото си много близо до вратата. Да, ще отмахнем. Айде. Монстъре. Така. Мен обаче все още ме гони. Добре, готово. Аз не знам кой ще купи тези коли, защото те са размазани. Пак са супер коли. Пак са... Ужас. Това по-скоро е супер теникия. Имам гараж. Така... Аз ще стигна първи! Не! Айде! Готово. Пречи ми да предсакам тук. Паркирах моята. Не! Мале! Не дай! Наглец такъв! Не ми пукай гумите, тези гуми струват повече от твоето неро. Пак се спънах. Я да видим сега за какви пари говорим. 27 000, тези ги направих надски бързо. Добре, започваме на същото място. Къде има колата? Ти ще си пеша, нямаш кола. Браво. Пиш, имам банчо. Пиш, намерете карго боб, аз ще повикам от Pegasus, защото си имам. Сега трябва да скачваме на покрива, нали? Монстъре! Какво правиш? Не. Ще си последен.
Айде! Чао, чао! Сега ще ви спаля карго боба. А, what? Мина през мен! Това не е честно, ей! Изкарам я къла. Не убив си. Влязох в тялото ти. Ще мръднеш ли, дебелак такъв? Мръдни! Дебело създание! Аз отлетя. Чакай, чакай, чакай! Не, върни се! Монстър и Айде, идвай. Ще ходим с този на турбо по-готина. А, черния чакай. Е по-хубав, какво говориш? Не, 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 не. Айде, аз съм от тази страна. С два ли ще бъдем? Да. Ах ти колко си лош монстър е. Делиш се от колектива. Имаме да направим две доставки. Мисъл? Трябва да откраднем... Четири автомобила трябва да откраднем. Ето тук има при мен. Я, отиди при него и аз да взема. Точно при мен има карго боб. Ей там. От тебе. Ето тука, виж. Да, виждам го. Ако скочаш, ще има ли парашут? Ще имаш. Да, ще имаш. Давай. Уху! Не, ако те срежа с перките. Не, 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 няма го спокойно, няма го спокойно. Ей, извърк. Така, тук съм. Турбо, не го закачи с куката. Всъщност, добра идея си дадах. Добре. Не! Не, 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 не го пипайте! Монстре, разкарай се, ще ме взривиш! Няма да те взрива, жите. Монстре! Не, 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 това ще стане много жестока катастрофа! Разкарай се от тук! А, отблъсквам ти! Къж бе! Ще чупа перк. Балха мръсна! Добре! Ей, къде тръгна, бе? Измъкнах се! Ох! Ох! Мале, че сме шофьори! Така, не, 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 не! Монстър, това си е моята кола, разкарай се! Отивай си за монстърската гадория! Монстър, не! Ааа! Добре, добре! Взимай си я! Аз отивам за бъто! Щом толкова искаш! Ето я, някаква зелена трабанка. Типично кай, в твой стил. Сега натискаш F. Защо? Не, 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 не. Без F. Хайде. О, аз не мога да изкарам от паркинга, трябва да с карго бъба да я вдигна, окей. Ми да, добър чакай. Ден. Чакай. За какво въобще кацаш? Защото беше паркирана точно до сградата и не може да събера карго бъба. Трябваше да я дръпка малко. Тя буквално беше между дестини. Да се трябва да кацнеш, но не в дървото. Чакай, аз се опитвам да я хвана, а гадна кола! Качи се в колата просто! Чакай, ще те нанижа на куката. Ето, готово, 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 взех я! В мене! Мале, то остана без врата! Въй, горката количка. Чакайте ме, не тръгвайте, не ме изоставяйте. Чакай, Турбо, дай да го изчакаме. Тези ще ги доставим... и тримата пък за последната ще отидем с един. Пускаме я. Той с Турбо май се удари в сградата. Рип Турбо. Не, не съм. Дай помогне малко, че така като се приземих колата, че да не мога да я взема. Майко, чакайте! Аз съм много зле с хеликоптерите по принцип. Виждам. Стой. Хора, вижте как се приземих колата. Не! Това няма да свърши добре. Не мога да повярвам, не. Не сей какво направим. Аз ще събера и трите. Ти ме блъсна! Аз... Събирам и четирите. Аз съм те блъснал. Да! Сега ти телефон. Мале, как щеше да ни удари за малко. А, няма място за теб. Ей, вземи мястото. Добре, аз стоирах от другата страна. Къде под нас? Къде го? Точно под тебе, в болница. Мое! Двамата ни скочихте. Не, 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 не. Искам си го за мен. Гетшотвам. Искам си го за мен. Има оу! Айде, свали си раницата, бе. Айде, Васе. Не, кюфте мръсно. Айде, ще си повозиш малко. Се задръжай, просто задръжай. Не. Няма да успееш. Да, се качих вече. Монстър е ти по пътя ли ще караш с този хеликоптер? Ма разбира се, аз съм културен гражданин. Ей, браво на теб.
Айде сега е време да... Браво! Културния гражданин! Аз се спална току-що да... Аз... На моя екран го нямаше! Айде слизай! Чакай! Отпуши ми хилко! Слизай! Стой! Свали ме малко по-ниско! По-високо ще те ти кача! Ох ти колко си нагал! Нямам парашут! Монстъре! Тази въртнашка се отвори ли за... Не! Гад! Не иска да се отвори, чакай, ще се опитам да се прекачам. Ето така. Ах. Готово. Вдигай ме, хайде. Стой. Готово, готово, готово. Давай. Добре, отиваме сега. Отивай да ме върнеш. Хайде, приземявай се. Гали, как ме хвърли? Ей! Бастун мръсен! Аз добре. Това трябва да достана определена точка. Така. Сега трябва да намеря начин да се кача на този паркинг, ето тук. Така. Така, това се, е да достави. Да направо се. Аз не знам, че трябва. Горе, горе, горе. Горе. Ето тук. Добре, аз те чакам. Внимавай с скачването, да не ме пусиш. Точката е тази и готово. А, така, за паркиране е идеално. Ох, бай, монстъре, идвам за втори рунд. Хайде. Не тегле. Чакай, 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 чакай. Едната кола не е доставена като хората. Трябва да го оправя това. Няма значение. Остата ще ги се върнеш и ще го ставиш в почта. Готово. Доставена е. Турбо! Турбо! Ай, аз отивам с противоположната посока, ако няма да се. Бог да ни е на помощ! Ох, дали ще мина от тук? Мисля, че не мина от там. Турбо! Маля, ако те беше оцелил хеликоптера... Виж как няма да оцели сам Мейзбан? Той ми бъгна! What? Оцели го. Какво what? Добре! Нека видим сега този маймунски скок. Абсолютно никой не очакваше това да стане. Олеле! Погледни му задницата, човек! Колко е смачкана! Моля те, тръгвай, моля те! Айде! Мръст на газ! Няма нищо. Ще стигне ли до това? Най-отчаяният опит да кацаш върху гаража. Не. Хайде да свършваме. Поне кацна като хората. Ти от ли си наш колко път? Ето, разгиле стана. Готово. И... Парите са... Сега ще си ги разделим спокойно. 50 хиляди. Жалко, че монстъра лефна. Не, ние си разделихме неговия дял. Олеле, олеле, олеле. Колко пъти прецакахме нещата, все пак накрая минахме мисията. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай!